Оговорих с 5 души на пазарчето в Търново. Имаше една много крехка, слаба, възрастна жена. Много възрастна. А тя имаше всякакви зеленчуци, орехи, подправки, билки даже. Сина й помагал. С друг човек се запознах. Също сам беше, възрастен. Има и много семейства, които си помагат с по две деца. Малки, големи. Но общо, което забелязах, че хората са доста бедни. И макар да си помагат на пазара и извън него, те са сами. А това какво означава? Че човек се предава или че наистина свиква и е наясно с ситуацията, в която е в живота. И се чувства добре в своето положение. А дори ние не се познаваме истински. Дори да знаем какво ни е на нас, това, което никой друг не знае, ние не винаги успяваме да видим тяхната гледна точка за нас и нашите реални действия, които оставят тук след нас или малко след нас. Без да влизам много от тема в тема, исках да направя интересен клип и затова реших вместо просто да разсъждавам, да изляза и да ми се случи нещо, да се запозная с 5 души от пазара, по-възрастни, по-спокойни и да поговоря с тях. И човек научава неща за другите хора, за възрастните, за себе си, дори за държавата, за устройството й. Не чрез разговори, а наблюдавайки ситуацията, която е. Такава каквато е. Аз вярвам, че земеделието трябва да бъде гръбнакът на България и да изнасяме големи количества в чужбина. И е прекрасно, че хората, вече и повече и младите, оценяват нашата земя. Но пък млади винаги е имало, които точно са поддържали тази земя и са се грижили за нея. И е толкова трудно да впрегнеш всичко това заедно в една посока. Толкова е трудно, защото всеки човек е индивидуален, има различни предпочитания и опознава себе си и иска време за себе си. Приятно е да се търси моста между младия и стария човек. Не просто е полезно, ами приятно. Макар и да има теми като бедност, скръб, самота. Приятно е, понеже може да си опора за тях, но не за кратко, дори с един разговор. И ти самия да получиш представа от част от живота. Ще цитирам грубо мисъл, която бях прочел. Когато едно дете, бебе, падне по дупе, за него това е цял катаклизъм, понеже това е единственото, което му се е случвало. Но някъде там, между бебето, между най-голямата младост срещу най-голямата старост, се получава нещо странно и някак в живота човек колкото повече живее, толкова повече претворява себе си. Не може да кажем, че се вдетенява просто, понеже този човек дори да се вдетенява, дори да не помни достатъчно от живота си, някъде там той всъщност наново живее това. И го чувства по съвсем различен начин. Също един възрастен човек чувства нещата с много нюанси. Вярвам, че е така. Не мисля, че просто изпитва гняв и тревога в едно, ами някак един мъдър човек изпитва нюанси. Дори на една емоция. Не като съвкупност от няколко, а нюанси на една емоция. И може би с времето, ако човек се стреми към това, той успява да ги разграничи, успява да разбере кое точно чувства сега, защо, как. Но това е по-към себепознание, не към темата. И разбира се, съществува тази могъща, скръбна истина, че с времето слабия народ става силен и силният става слаб. И някак това не може да не се забрави и това е най-лошото нещо. Всеки път това се забравя. От всеки го претворява се наново и наново, пак и пак. Всеки път се учи наново и всеки път се забравя. И е толкова странно. Ами ако възрастните хора
започнат да живеят много повече, както се предполага, че ще живеят в бъдеще. По 200 години не знам. Някой ден може би, кой знае. Или AI да ни напомня за мъдростта в живота. Но пак, просто животът е толкова комплексен. И както е комплексен, човек винаги има нужда от едни и същи победи, едни и същи успехи, едни и същи ресурси. И претърпява едни и същи загуби, едни и същи промени. И следващия човек ще има същия път. И следващия човек ще има същия път. И следващия и последващия. Една и съща борба за един и същи живот, който е толкова различен, толкова уникален. И може би точно за това историята на човек, това ще да кажа, че може би точно това е най-ценното в живота и смисъл в живота. Може би индивидуалната история на всеки един от нас. Може би това е нещото, което не ни различава, но ни учи по този начин, по който е трябвало да бъдем научени. Поздравете някой дядо, поговорете с някоя баба и ще видите как вашата преценка за живота ще се промени. Не е задължително от нещата, които те ще ви кажат, понеже може просто да ги поздравите. Но нещо остава у вас, вашето възприятие реагира спрямо образа срещу вас. Може да почувствате съжаление, желание да помогнете, но ще бъде нещо истинско и ще си заслужава. Наистина е полезно да говориш с хората. Приятно е, дори да не е конкретна тема. Чисто самото ти аз реагира на това, което се случва и се заслужава. Мисля да правя по-често такива клипове, в които разговарям. Може да е хубаво. Всяко нещо си има край. Може пък да опитам да направя няколко такива.